Здравейте, аз съм NCA и днес започвам да снимам най-новата поредица от Mode Survival 1.5. 1.5.1, то същата работа. Така, в момента убиваме кози, не по-точно това са овце. Овце, за да се взема вълната от тях. Да се направя едно лига овце. Все пак мекто матратите. Така мекто. Така. Качваме по града, сега отиваме тук селце има, някакво селце, както виждам. Така ще е много голяма, няма да я взема. Много е голяма за мен и голяма, тук има супер скорост направих, да. Ето тук ще би трябвало да е. Така. Нима за да не убирам, ама както виждам убирам. Тъй. Виждам колко ли. Скочи. Мама. Сега няма да го оправям точно. Колко лев стана? 5 лев. И колко лев стане? Да се направя чест. И чест, че ми стигне. Да, всичко е супер с това. Значи, трябва. Така, пръшки се правя. Плюс паста, значи имам пръчки. Нямам пръчки. Дървен меч, ама се пак ще ми послужи за нещо. Врата трябва да... То дървото свърши един стак дърво почти. Правя една табелка. Добре, 3 табелки. Чакай малко. Гледайте. Да, точно това трябва да е. Обича да мача, Тъй. Кащане си пробва. Сега какво да копам. Имаше една мега доволната дупка. Още хляб. Мога да направя още един хлябец. Имаше една много бонда. Ето. Перфектна! Това беше тая релса, не знам. Колко. трябваше да взема крафтинг тейбъл, както бе.
Ох, направо. Дай. Аре, и са първи левел. Значи е много, какво направя? Баси хора. Направо не мина. Това е малко кало. Да се проверя да се направим кирки, мирки. И да направя печка. Кол намерих пак. Баси кол е бе, няма свършено. Така. Да си ясен кол събрах. Избърваме. После ще вляза в горачи. Трябва да събера малка в това. Сега да схъбя така бастон за печка. Така. Чипс. Сега се изкачвам, както виждате. Оп, това ще взема. Тази. Вече ще взема нещо. Оп, ако намерих и за айрончи. Айрон. Това ми не е доволно, сега ще взема такова. Аз на какво съм в момента е? На тин съм, не боже. Шорт. Аз съм шорт на него. Шорт на няч. Къщата на. Тъй. Сега кошата. Към трябва. Трябваше ми много махнат. О, да, лодка. Ще ми запали леглото. Так ли съм запали леглото? Към трябва такава. Да отиваме да обираме айрона. Колко скочих. Тук беше помня, се качи по стълбите. Дали да ви допълна дупка. Сега не виждам. Ще намеря. Ще се отпълна. Ето. Да. Първо правя така. Ще направя да я виждам. Ето да се изкопая на тези души. Интересно, толкова си има.
Едно айрон. Какво ще ми помогне? За пак. Моя мапта е полазва, но нещо не става. Айрон. И аз не знам какво ми става. Но лаги. Колко айрон? И дами и господа, покупах, правих работи, това го е виждал всеки, го е правил всеки, като всеки първи епизод на някой survival. Правих се легло, такова се къщи, вела деревия и така. Сега ще светя къщата. Забравих да кажа, че тук има пейпс, аз не си трябва да правя. Правя съм много време. Така, дами и господа, дами и господа. Ох, какво виждам тук? Магма доволно, дупка по-доволно от тази.